Cuddle. Ма мен вече ми е дискомфортно. Аре, лаве, човек, той още не знае нищо, му казал. Чай видим той как ще реагира, ти вече реагираш, брат. Ако искате, реагирайте на моята реакция, на това какво ще реагирам. Отварям трендинга, чай. Брат, ти моля си по-надъхан от мене. Много съм искал да да се смея на маняци от тренда. Гей сега, в тренда има то повечето са... Живей, обичам те, моята любов, ти си последната тръпка. Така, какво ще кажеш да реагираме на Криско и Софи Маринова, брат? Мазна, пускай. Мари? Ари, но Софи Маринова и са кефя, давай. Я се кефя, а ти казах, че са кефя с Софи. Оле, брат. Ти от ли си новата чалга не става? Една от скул чалга бих се напил. Кажи му, брат, това динозаврите. Ела тука, бе. Ела тука, бе, не дай да бягаш, бе, човек. Така, чай, само да махнем рекламите. Мати, добре ли си? Аз не гледам чалга и рап, всичко е музика. Мати, добре ли си? Що си гледаш така, брат? От стена. Бати Крис. Бати Крис, кака ти совка. Има ли черпак? Стара чалга. Де, че съм бабаджа? Едно, то започна. Видя ли го едно? Дали не е за това? Хайде, хайде! Хайде, хайде! За те тренирам, пускам, зъби стискам. Не го слушам. Не те направи. То чалгата затова е направена. Да не ти допринесе нещо, но пък да не ти иземе. Той припевата блъска, другото е една мелодика такова. Ма това чалга ли бе до момента? Не, това не ми е чалга. Това си е Криско, брат. Това е, де я знам. Е, Криско е така, какво? Е, така, нали? Точно? Гледай как се прави, брат. Е, Криско го е избарал неговата схема. А, не бе. Че Криско си е мръсен хитмейкър, брат. А, стара работа. Ти да му кажеш, ма толкова. Почвам с лека ръка. Тия аматьори, ще ги сганеме на паделга. Рапът паза, теб натискам в посъка. Ти беше до мен, когато те гръпи обърнаха. В студени нощи прегърни. Брат, Софи Маринова кът влезе. Ай, стигай, ти баш са направо. Не, всичко ще ми направо бих изпила една вапка. Майната им на всичките. Дал попилка. Къде са ти? Да. И е пак сме номер едно. Да, много ги прави сопка. Не, не, наистина, брат. Манячката на ОПЕЙ. Со такъв чалга ни малга, просто тя като запее ми става яко. Криско нима кефи. Смисъл за този трак точно, той си е някакъв хитмейкър, да. Тоест просто го прави за пари, да гръмне, що ме Криско гърми. Това е истината. Знае как да го направи. Той го каза. Не съм окей с тази хигиена, брат. Чест. Нямам нищо против Совка. Даже не просто нямам нищо против Совка. Да не забравяме, че тя ни е, тя е била на Евровизия. Мега гласа. Като чидиш на някъде на маса, братка ти запей с извинение циганката, но ти пълни душата, е лек. Някакво е. Това си едно азиз да ти пей. Променя песента, лек. Това е сцената. Добре, де, нали казваш, че не се кефиш на новите чалги? Това що те кефиш, що те Совка? Що те Совка пей, да. Само Совка. Не, че изобщо има кеф. Дай, казвам. Защото че... кефиш на Совка. Да реагирам. Не, това има някаква по-логика, отколкото някой да ми каже кефиме, защото е на Криско. Ако беше казал така, ставам и си тръгвам. Докато пей Криско, да. Сидя и така, като си направи Совка направо, искам да фърлям салфетки, брат. Моята голяма любов. Особено друго искам да спомена. Аз съм борец, брат. Бил съм само около турци, спортното. Нали, това се... са само наши... Странджанска рана. Това да слуша друго, брат. Той да мисля, че е имал глас да кай какво иска да му пуснат. Е, не бе, ти от ли си. Праскал съм и аз чалките на слушалки, докато бяха... Това ти казвам, бе. Ай, добре, бе. Ай, като цяло не е чалга това. Чули кантото, да. Тук даже ми идва на някакво такова. Имаше такава песен, държава сега. Старите си го могат, човек. Новите нима кефят нещо. Много еднакви текста, един и същ. Мега празна работа. А ти като си, в всеки случай си от новите, какво си мислиш другите деца? Брат, аз не слушам направо нищо. Аз не знам какво правя вече. Често ти кажа, не слушам музика. Пускам се само old school rap и то американски. Напоследък и старите на Димчо Махалата, Чефо и това е. Стойко сур парчета бях свалил за една седмица. Едно.
Мисля, едно съм го оставил, дето знам, че мога го пусна, има някакъв потенциал. Тия песни са някакви... Еднодневки. Да, еднодневки, изобщо не има грабват. Всичко е мега продажно, сел за парата, да гръмни първите два дена и да се забрави, да се изцели за кинти, в тренда да влезе, да се разпространи и да го няма повече. Разбираш ли? Една стара песен мога да се слуша години и години, Егов брат. Човек. Чуй си замени TikTok песничка. Дай го видим това до края обаче. Направо до къде отидохме. Его е това. Така, от апаратната ни изпратиха да видим на какво, на какво прилича това. Апаратната ни, демек Ники Станоев. Наборите. Наборче. За всички набори, 80-тарките. Чай да видим, чай да видим. Виж на какво, на какво ни звучи тук, че ги няма на мати пълто, да го смесим, а гледай. То това си е мега ремейк на песен. Да. Общо взето, както казах, всичко ново е нещо старо. Студени нощи, прегърни ме и тогава всичко ще ми мине. Моето има всички Вас е ми ли да изчерпи можеш от този трак? Не. Мина ли? И аз така мисля, защото първите 3 секунди са в чалката, дето може да чуеш нещо, след това ерта. Давайте тогава да гласуваме, защото okay. Аз вече съм пред нервна криза. От това е от 1 до 10 ли? Не, спал си, брат. Спал си. Нагоре, по средата, надолу. Къде те кефи? Аз ще кажа само 5 заради совка, защото нали делим трака на 2. Това е много добре. Давай сега го делим. Така, музика. Совка взимал Макса, първо Кристо съжалява. Първо музиката тогава. За бита. 1, 2, 3. Бита. Като махнем арпежато, рабата, бита беше най-хубавото нещо. Криско, не влизай. Постави бита. Нима и ще вида совка. Мат има рок, има фънк, има диско, има всичко. Припомпено е. Да, добре. Частта на Криско. 1, 2, 3. Аз съм много за, брат. Ти отци, бе, супер. Ще супер си беше Криско, бе. Аз не мога ви разбера, бе. Това е мръсен. Е, това. Брат, за 32 такси има 18. За кое са се извъртял, бе? Кога си ти казал, че има кебин, чу? Не, бал се. Брат, всичките му думи, целият му текст мога бъде събран в едно изречение, той да, взе 32 такси. Аз не чух рима. Ритнах обувка, панделка. Точно. Да, панделка. Е, това кефи, че много добре ги правите. Аз стига, Боро първи. Мълчи, бе. Мене и това ме е най-гадно. Редиш прено цял върс си изредил, брат, мега рими и накрая върса ни ти завършва с рима. Ми ти за кой ли може от... О, това е моето ДНК, мачкам с лека ръка. Тия аматьори, ще ги станеме на панделка. Мачкам с лека ръка, тия аматьор ще ги сгънеме на панделка. Как да не ти хареса, брат? Как да не ти хареса? Аз не ви разбирам кое не ми хареса. Знаеш как ми звучи? Отворил е Google и какво се римува на ка? Не, той си ги прави просто да е ритмично, брат. Не го интересува какво ще каже. Само бита го интересува. Какво? Да има бита и да тръгне. Да. Не ми вярвам. Аз го вярвам. Може. То смисъл, той не е някакъв текст за невярване, ама. Давайте за цял се продукт, че аз вече не знам. Аз моля си хора. Окей, okay, да. Днес, като ти от ли си, ще издигна паметник, ето като тръгне. Еми да, ме той е, ама това, ама това. Не, няма кефи, ма, няма кефи, ма и да се знае. А, така. Има надежда в младите люди. Има надежда в младото поколение. Дайте за совка. 1, 2, 3, совка. Ще я слушам на бала. Няма какво кажеш, брат. Аз съм по средата, брат. Това е дал да пее, това е изпява, брат. Ма е совка. Защото като запее наистина, Димов е прав. Като запее совка, брат. Промяна са трака. Да. Ти затова не искаш да му реагираме, защото совка има. Обаче не е толкова чалга това. Сега се чуда наистина ли да кажа, че не исках да го слушам заради Криско или ще стане много грубо. Пак казвам, нямам нищо против София Маринова. Нямам против и таланта на... аз искам да ми играе циганското. Тя не може да излезе, брат. В смисъл, ти и да й дадеш. Песен, не, я говоря ти, че просто като запей, да чувам, ае! То това е, че тя не може да излезе от това, брат. Смисъл, какво ти ще да излезе? Що, за кой да излезе? Именно. Прави си пари, това, гърми. Ако нещо, да, задна, тогава да вземи да излезе. Брат, ако правиш пари, кой ще си замениш на парите? Не е проблема с София Маринова. Да се знае. Стара работа. Да, бе, да се знае. Еми, това беше, имаш ли да кажеш още нещо? Мазна, маняци. И това е мазна маняци, два пъти дули и мати на гости и беше Димов да реагираме на Криско и... И забравихме да ви кажа, нали знаете, шматки ти хейтват, ма изостават гърба. Влиза. Чиста работа. Това е. Влиза. Чай, че спутнах и много ми се пуши, брат. Ей, пада дойш.